Здравейте на всички, аз съм Теди и днес искам да поговорим за никотиновите течности или по-точно какво съдържат и доколко безопасни могат да бъдат за човешкото тяло. След това искам да ви покажа как може да си ги смесвате сами. По този начин ще ви излиза много по-евтино, а и винаги ще знаете какво точно изпарявате. Но преди това искам да прочетете тази кратка информация. Сега набързо да ви прочета какво точно представлява никотиновата течност. Течността, която се изпарява от изпарителя, се нарича никотинова течност. Може да я срещнете като никотинов разтвор, никотинови капки или и джус. Течността за електронни цигари може да се съдържа между 0 и 26 мг никотин. Разтворът се извлича и пречиства през биологична технология от тютюн изцяло по стандарта US FDA GRAS. Като се премахнат вредните вещества, запазва се аромата или се добавят различни есенции. Набързо да обясня какво значи US FDA GRAS. FDA означава Food and Drug Administration или по-точно институцията в Съединените американски щати, която се грижи за безопасността на храните и лекарствата, а GRAS означава Generally Recognized as Safe или на български основно познати като безопасни. За да може парата от електронните цигари да има вкус и аромат, към нея се добавят есенции с много различни аромати, от такива имитиращи популярни марки цигари до екзотични плодови аромати. Понякога се добавят подсладители и вода. Първо искам да отговоря на най-често срещания въпрос на хората, които навлизат във вейпинга. Въпрос, който самата аз си задавах, когато започнах да ползвам електронни цигари. Какво точно означава надписът върху никотиновите течности PG и VG? PG и VG са основните съставки на никотиновата течност. PG означава пропилен гликол. Базираната течност от него е по-рядка, като вода. Тя имитира ударът в гърлото, който получавате от обикновените цигари. Количеството пара е по-малко, но ароматът е по-богат. VG означава растителен глицерин. Базираната течност от него е по-гъста, като олио. Ударът в гърлото е малко по-слаб, но количеството пара е значително по-обилно и оставя сладък привкус. Тук може да видите разликата в количество пара между 100% PG и 100% VG никотинова течност. И двете съставки са напълно безопасни за човешкото тяло. Течности като пропилен гликол и глицерин с растителен произход са широко използвани в хранително-вкусовата промишленост, както и в повечето козметични продукти. Няма да повярвате в колко от хранителните продукти, които използвате в момента присъстват. С увеличаване на никотиновото съдържание на никотиновата течност ще усилите и ударът в гърлото, който получавате от обикновените цигари. VG е за количество пара, PG е за аромат и удар в гърлото. Може да използвате течност 50 на 50 да балансирате качествата им. И така да обобщим: пропилен гликол, растителен глицерин, аромати, подсладители и вода. При изгарянето на тютюна и всичките му примеси се отделят между 4 и 5 хиляди химикала. Сами пресметнете кое от двете е по-вредно. Ако не сте гледали Вътрешен човек, направете го. Филмът е по истински случай и разказва за най-голямото дело в историята на Съединените американски щати срещу 7-те най-големи цигарени компании в света или така наречените 7-те джуджета. Собствениците на които сключват таен договор да добавят изкуствено химикали в тютюна, изключително вредни за човешкия организъм, които водят до по-голямо пристрастяване. Ще оставя линк в описанието към трейлера на филма. Надявам се, че бях достатъчно изчерпателна. Сега да дойдем на забавната част, или по-точно искам да ви покажа как да смесвате сами никотиновите си течности. Първо да ви покажа базовите разтвори, които съм приготвила. Това са G-Vape,
VPG базови разтвори от gigadrinks.com. Съотношението на PG-VG е 60:40. Може, разбира се, да си вземете базов разтвор в различно съотношение по ваш вкус. Съдържанието никотин е 6,0 мг. Ако си смесите 50:50, ще получите течност с съдържание 3 мг никотин, което смятам и да направя. Това е аромата, който съм приготвила – Strawberry Milkshake и отново на G-Vape. Сега ще изтегля 2 мл с принцовката и ще го поставя в базовия разтвор, който приготвих преди малко. Разбира се, вие може да сложите по-малко или повече аромат според вашия вкус. Готово! Току-що смесих двата разтвора в това шише от 15 мл. Използвах тази спринцовка от 5 мл, като сложих по една спринцовка от всеки разтвор. Така получих 10 мл базов разтвор с никотиново съдържание от 3 мг. Ако сега навлизате във вейпинга, бих ви препоръчал да използвате никотинова течност с по-голямо съдържание на никотин и с времето да го намалявате. Така никотиновия глад, който изпитвате, постепенно ще намалява. Нашата никотинова течност е вече готова. Сега е нужно да се уверите, че сте затворили хубаво капачката на шишенцето, което използвате, и да разбиете хубаво никотиновата течност, за да може всичко да се смеси добре. Хубаво е да го правите всеки път, когато си пълните електронната цигара, защото съм забелязала, че някои аромати с времето се отделят от базовия разтвор. Току-що напълних този невероятно красив SubTank Mini. Ако не сте гледали ревюто ми на SubBox Mini, може да го намерите в профила ми. Мода, който използвам, е изключително функционалния Joyetech Evic VT Mini, на който ще направя ревю съвсем скоро. Сега е време да опитаме нашата домашно приготвена никотинова течност. Ще изпарявам на 22 вата с голям въздухопоток. Отличен аромат! Един от най-любимите ми и в интерес на истината G-Vape никога не са ме разочаровали. Празни шишета, спринцовки, базови разтвори и аромати, както и готови никотинови течности, може да си закупите от gigadrinks.com. Ще поставя линка в описанието. Искам да добавя, че това не е реклама, просто това е сайта, който най-често ползвам, но има и много други, които може да ви харесат. Просто напишете никотинова течност в търсачката и ще откриете доста такива. Бих ви препоръчала горещо да използвате българска никотинова течност или от по-големи проверени сайтове, за да избегнете закупуването на фалшификати, в които не се знае какво точно се съдържа. Надявам се, че видеото ви е харесало и ви е било полезно. Ще се видим пак!